Ето ме в петия епизод, унабих хората и взех това. Казах ли нещо? И ще продължа епизода след малко. И това ще е за сега. И взех Diamond блокове и това ще ми е от полза. Само си взема още един съндък да направя още съндъци. Ето това не е. Сега ще остава меча. Той има бахтал с много слаби работи, но сега не са слаби работи на мене. Струва, добре. О, това трябва да го поправя, не знам, трябва да се направим Iron Fence, модерн. Iron Fence. Само да се вземе няколко диаманта. Колко стигат? Добре. Само на опа. Идвам. Ей сега. О, нямаме левел. Аз толкова нямам. Еми, ще си сложа планета. Всъщност тази вълна е доста добра, ще я сменя с тази тук. Неговата не е хит за... Еми, тази стайла ще съм се така, че... И ще се върна след малко. Здравейте. Може би ще изравнявам тук. И само минутка. Още 8 минути и ще спра запис. Ще направя тук някои работи. Може би ще направя, ще изравня и тук тази дупка. После това ще чупа това. И ще ви го покажа завършено. И после ще правим друго нещо и до после. До после. Добре, ето ми пак. Този път убивам се. И играем пак PvP. Сейфъл съм си работи. Няма нищо. Сега ще учупим това на дизит. Може да излезна. Направих пол от Bedrock. Тук малко там изравних. Не там де. Това цялото го направих, само тук да ме пропусна. Тук едно. Това там е запълнено. Сега убивам се и... Играем PvP. Само да се бия. Спам. Добре, сега малко ще ги побахта, ако не и да умрем тук. Това не е силно мъж между другото. Не искам да го загубвам, не опитам да го късвате, да не се науча. Това виж малко, не знам, това е. Какво му това? Тази, не е тази. Да, тази. Трябва да е тази. Добре, да видим. Меч. Не, сега спасват меч много. Стига ми бъга. Добре. Секунда само да се отправя. Ще да не чакай.
Давай, елате ми всички. Сигурно се бахте долу или в тъмното вестра. Хакер. Не си ти. Ако някой ме бутне, ще ме... Чем там у нас? Я скажу, что там будет кто-то. Добре. Проби се. Лаги. Стига си лагало. Лаги ми. И сега се връщам, като не върнах се, оправих си лага! Фак! Добре, може би няма да правим това. Може би ще изстроя къщичка или ще крада работи. Лага не се е оправила. Добре, този епизод май ще е слаг, защото много. Ако излезе от сервера, клипчето ще спре. Ще работа. Лъка. Сега си лага. Добре, фак. Стига бе. Добре, много лаги. Не искам да лаги. Сигурно ще се намали чата. Action. Първи action. Добре. Сега така. Така по-добре. Лаги. Добре, всичко ми се случи. Добре. Знам, че не искам, просто не искам някой работа. Малко лаги, но да се надявам в другият епизод, а не лаги. И ще се върна като пребахта някой и ви покажа колко работа съм взел. А пък в друг епизод може да ви покажа как се бия, но в този си е за това. И след малко добре, върнах се, убих някой и той мен. Добре, след малко се връщам като бия, за съжаление не успях да убия никой. Ника, казах нещо. И бронята ми отиде. Времето изтече. Да. Няма да Отиде, пращам. но убих този. Но ще се върна и ще направя в другият епизод, ще имам повече работи. Надявам се този епизод да го хареса. И чао! Чао! Защо не става? Чао, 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 чао! Няма работа. Гол съм.